Добро утро! Епизод номер 102 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е кратка история на бъдещето. Много интересно заглавие, което ми хрумна от една книга, която все още не съм прочел, но ми стои в Kindle от няколко дена. Тя се нарича Short History of Tomorrow. Още не съм се потопил в нея, но на база на заглавието ми хрумна да направя този епизод поради една основна причина, а именно, че е много красива игра на думите история, пък на бъдещето, но от друга страна си давам сметка, че това е планирането на бъдещето преди то да е пристигнало, всъщност представлява почти един всеки един разговор, в който провеждате с екипа си какво трябва да бъде свършено. Тогава, когато обсъждате определен проект, какво правите всъщност? Планирате, но когато разговаряте и планирате, то по някаква форма е все едно създавате история на бъдещето. И ми хрумна да направя епизод по тази тема и поради една друга причина, че всеки един разговор, в който скачате напред в бъдещето и след това виждате какво сте или трябва да направите добре, или какви рискове трябва да предвидите, или как изглежда крайния резултат и така нататък. В есенцията си това де-факто представлява една коучинг сесия или един коучинг разговор. За хората, които гледат този епизод като видео, а не като подкаст, могат да видят зад гърба ми банера на Intunity, където всяка една коучинг сесия всъщност като едно око, в което има начало и край, се стартира с края. Т.е. какво човек иска да постигне в рамките на тези 5, 10, 15 или 60 минути за себе си. И то под една или друга форма всъщност е създаване на история на бъдещето. По какъв начин това може да ви бъде полезно, ако гледате на планирането не като на планиране и скок в неизвестното, а като на преглед на историята на бъдещето. И лично аз самия за себе си, като си направя преглед и като погледна по този ъгъл, на първо място си давам сметка, че сега на база на заглавието на тази книга, нали, темата пак отива в около тема, която е за качествените разговори, за коучинг подхода, за коучинг моделите и така нататък. И си давам сметка как хем това е свой втори епизод, но няма нужда от 102 теми, които трябва да бъдат намирани или откривани отново и отново. Има нужда буквално от 4-5 основни теми в менеджерската ви практика, които да бъдат под различни ъгли, в различен контекст, изследвани, задълбочени, за да може да си вършите добре работата като ръководител на екип, да постигате резултати с вашите хора, да има удовлетворение по пътя, да стигате до задачите и не само да стигате до крайните цели и изпълнението на задачите, но също и по удовлетворяващ начин. Защото в крайна сметка постигането на резултати, ако е заради самите резултати, това може да бъде една сигурна рецепта за фрустрация и неудовлетворение. Та, в кратката история на бъдещето, едно от основните неща, които ви каня да изследвате, е какво представлява успеха за вас в следващите 5, 10, 15 или 20 години, да речем. И тук имам усещането все едно говоря на всички 40 годишни, защото от една страна това е моята възраст към момента, но това е възрастта на може би 80% от хората, с които работя. Около 40 години. В ръцете на тези хора са в момента едновременно има и големи предприятия с по няколко хиляди души, има и по-малки екипи. И ако в момента сте на 40 години, замислете се след 60 години, по-скоро след 20, когато сте на 60, какво искате да видите? Какво представлява следващите 20 години, които са така в тон с вашата дефиниция за успех?
къде стигате, какво постигате, какъв ставате, какво имате, какво правите след 20 години. Сега сме 2018, т.е. 2038 година. И така, природа е доста по-голям, но именно върху този по-голям и умишлено няма значение всъщност дали сте на 40 години в момента, докато гледате и слушате това, дали сте на 20 или на 30, няма особено значение. Има това значение, че колкото ви е по-висока възрастта в момента, тези 20 години ви изглеждат толкова по-малко. Тоест, 20 години, така относителната им стойност като че ли се свива. И ако пък сте на 20, може би ви изглежда като цяла вечност, но това няма особено значение. Това, което е по-важно е тогава, когато започнете да си мислите за кратката история на бъдещето, на вашето лично бъдеще като менеджер и развитието ви в професионално отношение, а и не само в професионално, и въобще. Ако погледнете на 20 години напред, каква е ваша дефиниция за успех? И тук. Да, тук си заслужава да се човек да търси отговорите. И целта ми в този епизод не е да ви споделя някакви опции, това и това. А по-скоро да оставите на първо място отговорите сами да дойдат. Това е нещо, което каня доста често с хората, с които работя, за такива теми, да оставят отговорите да дойдат. И видяхте тази 4-5 секундна пауза, може да ви е накарала да проверите дали не е справил интернета, за да изгледате, или може да ви е накарал да се замислите. Но тогава, когато оставите пространство отговорите да дойдат, особено тогава, когато са за по-важни неща, за 20 години напред, какво искате да видите 20 години напред в бъдещето си. Това не става с измисляне. Това става по-скоро с притихване и с свързване с нещо, което е нещо, което може и към момента да е невидимо или да е отвъд сетивата ви, които са насочени към оперативните задачи. Така че с това ще затворя този епизод. Независимо дали сте на 20, 30, 40 години, няма значение. Ако в момента имате възможност да напишете историята на вашето бъдеще, вземете си време да щриховате кои са основните моменти, кои са събитията, кои са нещата, кои са основните неща, които искате да присъстват в тази история на бъдещето. Но без да ги измисляте и без да си ги пожелавате, а по-скоро да си позволите те да дойдат, да се появят и да видите какво се появява. Истинската работа всъщност е тази, където отговорите не са първите, вторите, третите отговори, но и не са отговорите, които измисляте, не са най-логичните отговори. И това замислене всъщност ви позволява да погледнете малко по-високо на нещата и когато погледнете малко по-високо на нещата, имате сили, енергия, вдъхновение, мотивация да се впуснете в живота с нови сили и в предизвикателствата, защото както винаги почти всеки епизод казвам, въпрос на време предизвикателствата се появят. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!